Здравейте, скъпи зрители, уважаеми дами и господа, аз съм Владислав Апостолов и една много гъста комуникационна мъгла в последните дни, то не е само в последните дни, в последните дни така се като в роман на Стивен Кинг, като във филм на Джон Карпентър мъглата, така се спусна над нас, спусна се над все по-объркания и шизофреничен български политически пейзаж, но естествено тя се е спуснала и на глобално ниво. И за да си проправим път през тази мъгла, се нуждаем наистина от хора, които са в света на комуникацията, от комуникационни експерти, ама не от тия, дето ги виждаме редовно, всъщност те да забръкват допълнително мъглата. И затова се радвам, че с мен сега в студиото е господин Димитър Танков. Здравейте! Здравей, здравей, Митко! Чисто удоволствие е да си тук с нас. Той е и основател, съосновател на Сдружение Консервите, чудесна платформа, която също се опитва да проправя път през тази гъста мъгла и от пропаганда, и от комуникационна манипулация. Със сигурност във втората част ще се обърнем към вас с най-актуалните въпроси, без да сме някакви Касандри и с мистър Танков тук. На какво се случва сега? Това някакъв супер шах ли е, което се играе в сглобката, или е просто цирк, кабуки, театър, в който се надават, както някой се пошегува, господин Кенет Мертен не ги е строил още явно. Това в сферата на полушегата и изглежда, че май наистина може би ще се отиде на избори, но това го казваме сега, след 5 минути може да е друго, след 10 минути трето. Ще проследиме последните изказвания на самите политици. Изобщо се настанява в нас усещането, че наистина това, което имаме, както беше казал един класик, това, което имаме като либерална демокрация, все повече прилича на фарс, на скетч на Монти Пайтън. Ето само ще дадем и ще изкоментираме кратко господин Танков, защото той е експерт по американска политика. Редовно последните години беше в Америка и ще обсъдим пък там комуникационните извращения какви са, особено с най-последната истерия, най-последния грандиозен скандал, който се опитват медиите да забъркат около Тръмп, докато виждат, че той всъщност води. Но ето, показваме, колеги, могат да покажат. Мария Габриел очаква извинение за обидите. Борисов, разговаряли сме за рокадите. Нали, защото знаем какво стана. Вчера върнаха изпълнения мандат при Радев. Четирите жени, четирите ездачки на апокалипсиса, както някой други нарече, леко иронично и хумористично. И след това другите пък, другата част на сглобката, каза, ама те не са съгласувани с нас. Голям скандал. Ето пък, отново пак, тук снимката на така господин Даниел Лорер. Депутати от ПДБ, споразумение още няма, преговорите да не се възстановят. Припомняме, че финансовия министър Асен Василев я оприличи Мария Габриел, която трябва да стане премиерна спрямо правилата и протоколите на ротацията, я оприличи на най-красивото лице на мафията. След това обаче пък каза, ма ние всъщност може да преговаряме. Сега, господин Танков, вие като ти, като един експерт по комуникация, това на какво ти напомня? Някакъв стратегически шах ли? Защото на мен, нали, ние не мога да го прогнозираме, не знам. Първо ти благодаря за поканата, дано да съм ти достоен събеседник, имайки предвид какви анализатори си канил преди мен. Аз лично, честно казано, дори не знам на какво да го прилича. В интерес на истината мисля, че си говорим за едната гротеска извън отвъд океана. Към нея. Това само да го маркираме. А сега се връщаме към нашата родна действителност, която аз бих нарекал политическа дилетанщина. Чак такъв шах, не мога да кажа, обаче Борисов ги направи за смях. И шах с пешката, както се казва, в последните два дни. Така че, не знам, за мен това е... Аз по-скоро гледам отстрани и се смея с... Нали, с то в един момент... В един момент човек изобщо изпитва отвращение да се инвестира в това нещо, нали, в сегашната форма на българска политика. Много си прав, даже си говорихме с приятели, че днес, че това да следиш българска политика е, може би, проява на лош вкус в момента, но стоим и се смеем отстрани. На мен лично ми е забавно. Честно казвам, никога не съм вярвал, че мога да кажа думите и да изръка думите, че ми е кеф, че Борисов ги сложи на мястото. Да, да, да. Но след всичко, което... Аз истината част не вярвам, не знам на какво да вярвам в момента. На нищо? Вчера се започна... Имаше една гротеска в вечерта на ППДБ и точно на ППДБ, която имаше едни слово излияния, едни жалвания, как те не са знали, как
посмява въобще някой да ги вкара в документ, в който те не са съгласили. Всъщност подписа, доколкото разбирам, на Христо Иванов е бил в този документ. Тоест, сега на кое да вярваме? Бил ли е там подписа? Не е ли бил? Той съгласил ли се? В последния момент ли те се извърт? Аз наистина вече не знам на какво да вярвам, но това не е нещо ново така или иначе. Точно скетч, но една мъгла, в която не може да се ориентираме, единствено ни ориентира, че не можем да и вярваме. Тоест това и на едните, и на другите. Факт е, от един лагер казват, ето, Борисов ги изигра. Аз съм съгласен, че до голяма степен наистина има го този сюжет и елемент. Обаче пък от другия лагер, сякаш се втвърдява тяхното ядро. Аз като им гледам анализаторите по медиите, те са, това е исторически хаос, нали, това, което направиха е абсолютно безобразие. И също време, според мен, пак са готови на преговори. Но това ще го обсъдим и с зрителите после, отделно, докато стане време, нищо чудно, палачинката не да се обърнала, да се преобърнала, позициите, които са били заети ония ден, да са презаети и да са коренно различни. Мен това, което и с теб си говорихме, стана забавно всъщност как той в онази съдбовна вечер, която май се съвпадаше с годишнината, което сегашните му коалиционни партньори по сглобка го бяха арестували. И му отмъсти, като прати четирите дами. И нали те даваха тази вечерната пресконференция. Кой дава вечерна пресконференция? И след това уния пък дадоха мъжете. Разбираш? Нали, мъжете, така, с всички условности на думата. Но другите лидери, тяхната си пресконференция и беше наистина фарс. Но от един фарс към друг сега. Аз знам, ти през последните години много често пътуваш до Америка, изключително много следиш и с вашата платформа, ни от най-ценните дебати и дискусии стават при вас също, както и при нас, относно това, което предстои, защото това всъщност ще ни каже на къде отиват нещата и в българския пейзаж. Всички се ориентират преди изборите през ноември. Та, какво се случва? Сега показваме ето това заглавие от The Federalist. Колегите могат да покажат, репликата на Тръмп за касапницата, за кървавата баня е еквивалента на... е поредната истерия на фейк нюс медиите. Та, какво стана там, братко? Мога да кажа, че почва се. Така, значи почва се. Почва да ни подгряват. Следващите 6 до 8 месеца ще е страхотна забава. Въпреки, че първо ще извиня на твоята аудитория за това, че ще използвам чуждици, за съжаление. Както Тръмп казва, следващите 6 до 8 месеца ще е насти. Да. Ще гадничко, е просто доста гадничко. Да, ще, е гадничко. Ще има всякакви компромати, непрестанно ще се вас. В последния момент, преди 8 години и в последния момент, като извадаха мейлите на Хилари Клинтън, нещата вързаха за Тръмп. Последните 4 години, предишните 4 години, като извадиха в последния момент за Хантер Байден, нещата обаче ги потулиха. Тогава Твитър още беше в ръцете на демократите, ако мога да го кажа. Преди Илон Мъск да го купи. Сега в момента, не че везните са 50 на 50, но все пак има някаква платформа в лицето на Екс, която дава шанс да се чуе и другата страна. Така че ще видим, ще е доста интересно, но като цяло за това, което се случи преди няколко дни, за пореден път се използва думите на Тръмп, който ясно е, че той е разказвач на истории. И той говори в хипербола. Той говори с едни грандомански думи, включително и за плюсовете, и за минусите, и за добрите, и за лошите страни на опоненти и на приятелите си. Но използваха думите му, което се случва в годините стотици пъти. И той е пораснал човек, според мен, много добре знае какво прави и какво използва, защото знае, че това ще се използва срещу него. Но какво се случва в едно от неговите митинги, ако мога така да ги нарека, при няколко дни използваха две от думите му, че ще настъпи касапница и че нелегалните мигранти не са хора. Всъщност, мисля, че около 40 минути е самата реч. Тя не е две изречения. Но реално, аз преди това исках да... Това, което и ти засегна. Мейнстрим медиите в годините са първо средство за информация, след това средство за новини и допълнителна стойност в формата на анализ, което обаче след това се изродява в последните години в платформа за насаждане на мнение, а вече и за чиста манипулация. Като вчера ми попадна една статия в Forbes, която казва, че всъщност 45,7% от населението на щатите не могат да правят разлика между факт и мнение. Точно. И тъй като в момента мейнстрим медиите, те просто наслагват едно мнение чрез манипулация на масите и използват много добре думите му. И това, което се случи, е извадиха от контекст думата за
касапница и това, че... Да, кървавата банина. И че нелегалните имигранти не са хора. Това е нещо, което между той е повтарял в годините. Обаче, всъщност, какво каза Тръмп? Той каза, че Китай се опитват или поне имат планове в момента да правят в Мексико фабрики за автомобили и ще се опитат без да наемат американски работници да импортират, да внасят тези коли в щатите и да печелят. Да. И той затова им каза. Въпреки, че много готин в неговия стил. Да. Ши, моя приятел, Ши. Да, но той много добре знае аз какво ще направя, какви тарифи ще му наложа и той никога няма да посмее. Ако не ме изберете, обаче ще стане касапница или по-скоро кърва в баня за икономията, да. За икономиката и специално за индустрията, за автомобилната индустрия. В частност, в интерес на истината, той не го каза толкова в детайли и че конкретно, то е ясно, че за това говори. И ако се види цялото му изказване, всички, нали, на всеки човек ще му стане ясно това нещо. И в допълнение на това каза, че не му позволяват, защото ще му извъртат думите, да каже, че нелегалните мигранти не са хора, но той въпреки това го каза. Да. И то тези, които убиват. И става въпрос точно за MS-13 и за тези банди, които ние дори най-вероятно нямаме и представа какви неща са правили тия хора. Чудовищни. Тези... Ада на земята са това, което тези банди правят. И по-скоро, според мен, хората се съгласяват с него, но се изкарват думите от контекста. Има и предвид нещо друго, което е интересно. Има няколко... Бен Шапиро показа стотици изказвания на демократите в няколко години назад, които използват думата блъдбат, които използват постоянно. Постоянно. Медиите. И никой, не само политици, хора от медиите, анализатори, непрестанно използват тази дума. Никой не казва абсолютно нищо за това. То е нормално, нали, че се извъртат по този начин думите на Тръмп. И въпреки всичко, което се случва в момента, според мен той ще му мине. Така или иначе, няма да се разбере. Аз в интересните за мен даже беше по-интересно това, че малко след... че той човек всъщност на 80 години продължава да не спира да ходи по такива митинги. Mm-hmm. И дори от митинг на митинг, дори успя да отиде на UFC 299 преди една седмица. Няколко часа след като имаше двучасов митинг, отиде в UFC и взриви залата. Mm-hmm. Защото там е ясно, че аудиторията на UFC е такъв тип, но той просто взриви залата. Нямаше... Точно така беше. Нямаше... нито един спортист или друга известна личност, която да покажат на големите екрани и да има... И реакцията на хората, на хората, които искаха да се снима с него, разбира се, той е личен приятел с Дейна Уайт, но има и нещо друго. И на други спортни събития пък, естествено, Байден избягват да го изкарват на спортни събития, защото един път бяха пробвали преди години и го свиркаха. Но ето, между другото, ти много добре каза за това. Това е ключовото, че те изкараха комбинацията, когато се потърси и напише за политици и думата Bloodbed, кървава баня или касапница, и медии, излизат невероятно много примери от либералния спектър, както и ти много добре каза, които постоянно използват тази дума. Да, като метафора, да, като контекст, нон-стоп. В българския, дори ако потърсиме, със сигурност и в българския политически речник и жаргон, нон-стоп хора говорят за политическата касапница, особено пък ако е свързано и с, ако до преди секунда се говори за някаква индустрия. Но ние припомним, ето тук, колегите, може да покажете една снимка, като говорим за речи и за естетика. Това беше така наречената червена кървава реч на Джо Байден, когато той се появи да заплаши половината, не просто само Тръмп. В тази си реч той ако я помниш тази реч, когато се появи в червената, обагрен в червено, започна да размахва като едни други лидерчета преди близо век. И говореше, че всъщност избирателите на Тръмп, така наречените MAGA, Make America Great избиратели, са заплаха, т.е. десетки милиони хора, потенциално стотици, в Америка са заплаха за американската демокрация. И нищо, нямаше проблем. А той изцяло посвети тази реч да ги заплашва в тази кърваво-червена естетика с войници отзад. Така че то дори не става въпрос за двойни стандарти, но това според теб сега ще проработи ли, защото ти сам каза от една страна, цитира изследването на Forbes,
със сигурност медиите се възползват много добре от това нещо и когато трябва да кажат някаква новина, т.е. в секцията с новини има мнение, а в секцията с мнение няма никакви новини, но когато примерно трябва да кажат 30% еди, и винаги вкарват някакви мнения. Аз няма да забравя, когато всъщност Тръмп встъпи във власт и когато нещо не беше казал както трябва, примерно беше казал, аз съм бил 13 пъти на корисен списание Time, а той всъщност бил 8, нали? Чудовищна манипулация. И медиите това казаха. Тръмп лъже, лъжите на Тръмп. И както Тръмп излъга. Сега, когато Байден нон-стоп говори наистини или въобще неща, които изобщо не са кохерентни, никой не казва както и Байден фалшиво твърди това нещо. Но ще се върже ли, според тебе, ти сам много добре казваш, че това е началото, почва се. Но ще се върже ли американската публика на тези фишеци? С кървава баня, с те не са хора, ти твоите впечатления от Америка, или май вече има едно озряване и претръпване? Може би не си иска. Може би не си иска да има такова озряване. Аз лично на този етап смятам, че за съжаление аудиторията, която гледа тези медии, се връзва на тия фишеци, както ти ги нарече. За съжаление така по този начин действа и ми преди, че Нанси Пелоси вчера... Така ли, всички... Бившата говорителка на долната камера всички, на Конгреса, ключова демократка. Всички от този спектър имаха такъв наратив. Да, той се изкова веднага. Но тя специално дори го извъртя по такъв начин, че един вид Тръмп утре ще излезе на улицата и ще го направи собственоръчно. Той ще започне един вид и призив за насилие. И точно. Да, един вид 6 януари ще ни се стори детска приказка спрямо това, което ни чака. Точно. Буквално, че той сам ще излезе и ще започне той да екзекютва. Той екзекутира хора на улицата. Собственоръчно, което това е за някои хора е жалко и смешно, за други обаче, за съжаление, както виеш от тази статистика, половината на хора се връзват на това нещо. Прав си, братко, за жалост твърде много хора, американци с иначе много висок стандарт на живот, комфортен начин на живот, са подвластни на тази пропаганда, на захвата на тази пропаганда, който може би отслабва, но не толкова, колкото на нас не се иска, това е факт и колкото и естествено цялостно всички да се опитваме и ние от нашите агли тук в Източна Европа, но и хора в сърцето на Америка. Силите срещу тях, силите срещу тази съпротива са твърде огромни, твърде масивни, твърде добре финансирани и до известна степен им се получава. От друга страна ние видяхме една друга кървава баня, как много медии в Америка фалираха, много медии съкратиха персонал, но... Аз не знам, сега някои проучвания дават, че Тръмп все пак води на Байден. Много ми е интересно, ние го бяхме говорили, че можеш и по-натам да го кажеш, но хайде малко да се поразровим в една конспирация, за която ти ми спомена. Хайде да споменем. Извинявай, преди това със сигурност ще стигна до там. Преди това просто ми се иска нещо много интересно да... Освен това, което се опитват да изопачат думите на Тръмп, те следващите 6-8 месеца ще намерят ежедневно за какво да се хванат. Всяка седмица има нещо, за което те се хващат, което той бил казал. Но, и българските медии повечето, за жалост, безкритично ги превеждат тия повечето, неща. По-интересното, извинявай за мен, обаче и те не работят само на един фронт. В момента към него се води поредица от дела. По всякакви теми. Не бяха несъществуващо изнасилване, което от... То се доказа, че няма такова. Той ни е докоснал с пръст тази точно жена, но тя се почувствала изнасилена и поради тази причина го осъди на 5 милиона. Мисля, че беше първоначално. Много сериозни След което той, сега за това си е виновен, ние нарече, че е луда. Да. И тя го повторно го осъди обидена и за това, че наричайки оклеветена по този начин и е провалил кариерата, която тя е на близо 80 години и тя, но до края на кариерата и съдята го оцени на още 83 милиона, мисля, да и заплати. Това е едното, за което го осъдиха. Второ, несъществуваща уж измама за... Извинявай, само за секунда, понеже колегите да унагледим, иначе по толкова хубав начин и ти го описа и това е факт. Само да унагледим, колегите може да покажат снимка на обвинителката на Тръмп, която твърдеше, че преди 30 години той е бил изнасилил в някаква пробна. Естествено, Тръмп в неговия си стил каза, че дори всъщност... че не я би пипнал. Да, не само, че не... Да, и не само, че не я пипнал. Но в момента го
обвиняват в нещо, което аз дори не знам как да го артикулирам по някакъв начин. То в измама, финансова измама за нещо, което отдавна е приключило с нефинансова измама. Тоест, той е взел едни пари, заложил е някакви имоти, дали са му пари заем за това нещо да инвестира, той си е върнал парите и просто в момента казва, че имотите, които той тогава е заложил, е казал примерно, че са за 300 милиона, но те били за 18. Не мога да си представя как може Мар-а-Лаго, което му е най-голямото имение, да строя 18 милиона, то се оценява на над 1 милиард в момента. Там само приходите от кафе-клуба на около Мар-а-Лаго е 24 милиона, а те просто е абсурдно. Въпреки това обаче, в момента сумата, за която той трябва да заплати за несъществуващата измама. Нали, да, не само за... Като гаранция, като гаранция, за да може да обжалва. Влади, за да може да обжалва е 450 милиона, а става въпрос за това, че той в момента говори си, че има около 3 милиарда в активи, да. Но кеша, в който има, е под тези 450 милиарда и което не може да ги заплати. Обаче какво казва Латиша Джеймс, която е обвинителката? Точно в момента, показвам, колегите могат да покажат снимка на Латиша Джеймс, обвинителката на Тръмп. Която направи политическа кариера около тя, това. Тя оркестрира премахването на Куомо, на Андрю Куомо, разбира се, който беше губернатор на Ню Йорк. Тя има политически амбиции. Тя, както каза ти много правилно, изгради цялата си кампания за избиране на главен прокурор на Ню Йорк с аргумента, че ще изличи Тръмп, ще го премахне, ще го осъди. Буквално. И естествено, това е тя, една чернокожа активистка. Някой казва, че е точно така наречените affirmative action, наета заради това, че е чернокожа жена. Въпросът е, че тя иска да му запорира с тези жълтото тиксо всичките буквално сгради, което означава, че те искат да го видят, искат да го покажат визуално. Те искат да го унижат, визуално. Всичките му сгради, представи си, в Лас-Вегас, в Нью-Йорк, в Флорида, където и Тръмп има, да бъдат с тия жълти ленти, забранено един вид, нали, запорирано. Така че опитват да направят, и то от 9 плюс години вече, убийство на героя, нали, въобще на личността. Безпрецедентно преследване. Ето тук показваме това, което със сигурност те биха се опитали секунда да направят. Прочутия надпис в Нью-Йорк на Тръмп Тауър. Аз съм сигурен, че една от целите им е публично, пред камерите, в момента, в който ако успеят окончателно да изземат имотите му, да махнат буквите една по една. Нали? Както станахме свидетели на едно друго премахване и рязане, което изпаднаха едни в оргазъм. Но то е друг контекст. Аз съм сигурен, че американските, западните, че някои български либерали, ако наистина се стигне до това, ако наистина тази идеологически индоктринирана жена, която цялата идея, т.е. тя влезе, встъпи в длъжност с... преди да има доказателства, преди да има дело, тя каза, аз идвам за да смачкам Тръмп. И сега се опитва да го смачка, опитват се да го ракетират, опитват се да го унищожат финансово, за да няма кампания, за да не може наистина да, нали, да влезе на скорост в предизборния цикъл и да премахнат този наистина златен символ на неговата дама, мегаломания, както и ти каза, разбира се, Тръмп Тауър. Така че май очаквам подобни зрелища. Говори се, имаше спекулации. Разбира се, че тъй като Тръмп се видя с Мъск миналата седмица и се говори за това, че му искал пари, за да може да си плати гаранцията, за да може да продължи напред, нали, това да не се случи. Дори че евентуално може да иска да, че си говорили да продаде Труд Сошъл на Мъск само и само, мрежа, да, неговата социална мрежа, само и само да може да продължи. Да разкеши. Да, сказа, да, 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 може точно. Да продължи напред. Не знам до каква степен това са спекулации, твърде вероятно, но да видим, това е... Тепърва предстои. Той има още няколко дела. И за секретните документи има, още дело се води. За това, че уж едва ли не пак предизвикал към смяна на властта в щатите, искат там по една от поправките да го съдят, въпреки че Върховният съд отсъди, че няма такова нещо. 4 дела се води. Мен ми се струва, че този спектър, както ти го нарече, са в паника.
но видима паника, да. И до края на, до края на изборите ще видим, ще видим всяка седмица такива думи, които ще бъдат изкривявани. И ми прича, последните няколко години те не бяха спекулации с пиите белина. Да. Нали, той не каза точно това. Естествено, но, да, края на демокрацията, ще съм диктатор ден, но думите му преди месец за Русия, когато каза, че всички изопечиха думите му, че той е казал, абе Русия да прави каквото си иска с, в Европа. Нали? Аз няма да направя нищо. Не е точно така. Естествено, но, че не беше, но, тези неща, ли, че мексиканците са изнасилвачи, беше казал. Всичко това тепърва ще го виждаме в, на стероиди. Както се казва, ежеседмично ще има такива, такива публикации. Но като си го заговорихме за това, че демократите са в, в паника, аз имам една теория, която ние с тебе сме дискутирали и съм ти казал още преди, преди година, може би, че смятам, че Мишел Обама е кандидата на демократите. Тя излезе преди няколко седмици отново. За пореден път потвърди, че това няма да е така. И за да се случи обаче това нещо, трябва да минат през Камала Харис. Защото много ще... Вице-президентката в момента Камала Харис, много трудно, тъй като тя е жена, тъмнокожа, да. Много трудно биха заменили тази персона по някакъв начин. И това, не знам дали, дали ти попада последните два дни, и има много интересни статии. Първата беше на... мисля, че беше на... на Washington Post, в, в която се казва, че Камала Харис трябва спешно за доброто на, на страната да, да напусне. И самата статия, тя не я хули по никакъв начин, но това е доброто, защото не е добре приета. И, и започнаха да се прокрадват, нали, т.е. да полагат основите на, да, на това тя, че не е най-добрия кандидат. Вчера обаче излезе една много, много интересна друга статия в The Atlantic, в която се казва, или по-скоро се призовава, Соня Сотомайор, която е една върховна от съдийка. Върховна съдийка. Там либералния спектър, знаете, на Върховния съд на щатите. Да, те са 9 и от това зависи, това е крайната инстанция. Върховният юридически орган, който понякога буквално променя хода на историята в Америка, както когато бяха узаконили абортите, след това, когато премахнаха тази поправка. Смисъл, Върховният съд в щатите е нещо, което наистина за европейския политически пейзаж е трудно да си представим мощта, която упражняват тези 9 върховни съдии в Америка. И, тея, буквално статията беше, Соня Сотомайор трябва да се оттегли на момента, на мига. Това беше, за, тъй като, знаете, преди две седмици Върховния съд отмени решението на, на щата... Те някои щати го бяха повдигнали, Колорадо, да извадят Тръмп от бюлетината. Точно така, ключово решение. Но включително, там беше еднолично. За първ път всички бяха... Не може по този начин... Демократите и тези, които всъщност юридически фигури на по-ниски съдебни инстанции, това, което те се опитаха да направят, е да извоюват служебна победа за Байден. Да кажат, има право щатите, всеки щат по-отделно да изкара Тръмп от бюлетината, да не могат да се гласува за Тръмп. Тръмп е дисквалифициран служебно, Байден към победа, няма нужда да прави кампания, защото човека и без това, нали, не мога да говори. Което пък чакаше с като топъл хляб... Ники Хейли. Тя също, точно заради това на следващия ден... Тя чакаше решението. Чакаше решението, за да знае какво да прави от тук нататък и се оттегли веднага, между другото, без да подкрепи Тръмп. Ключово и това също. И тъй като Соня Сотомайор в момента, не в момента, в миналата седмица, или преди две седмици, подкрепи решение. Това решение, в момента те призовават да се оттегли. Какво, какво си мисля аз? Камала Харис не е правилната. Подготвят народа да не е чак толкова остър, ако тя не е следващия кандидат на, на, за президент, ако Байден се оттегли. Но би било перфектно. Тя не би се оттеглила по никакъв начин, ако няма за какво да го направи. Тъй като нейната юридическа кариера е нещо, което тя очевидно не е одобрявана и в тези среди,
една такава позиция, която е върховната в нейната кариера, до живота. Особено, имайки преди, че тя е 59 годишна, мисля, тя цял живот. Това за нея би било перфектно. И аз така си нареждам пъзела. Отстраняват Сотомайор. Камала Харис, Камала Харис става върховна съдийка. Байден казва, аз не мога. И идва Мишел Обама или Гавин Нюсъм. Губернатора на Калифорния. Сега да, самата Мишел Обама и хора от вътрешния кръг много твърдят, много пъти са твърдяли, че тя няма абсолютно никакъв интерес към политиката. Сега, не знам, те са в момента с нейния съпруг Барак Обама се изявяват като продуценти на пропагандни сериали в една от най-култовите платформи. Сега имаме и други теми, но много набързо ще минем покрай това, като каза Мишел Обама, това е идеален преход, защото какво се случва? Говорим за суверенитет, за политика, за избрани лидери, но ето така. Ето едно заглавие, показваме от The Hill снимката на Обама, който гостува на британския премиер Риши Сунак на висита, отива на Даунинг, в покоите на британската власт, на официалната британска власт, предположение, че в момента Барак Обама е нищо друго, освен продуцент на пропагандни филми за стриминг платформа. Той не е действащ политик, той не е избран. Отделно американската политическа традиция повелява, че когато президент, най-висшата власт, след два мандата, така, в най-добрия начин, евентуално изпълнени двата мандата, той се оттегля и дава, може би, изнася лекции, пише книги, ето като Обама вече пък, нали, в модерната епоха продуцира либерални сериали, но не се меша открито в политиката. Изведнъж имаме Обама, и то на фона на Света гори, мишките скачат от потъщия кор, Виктория Нюланд, за която също малко ще кажем, бисквитеното чудовище, както бяха нарекли, пробойни от всякъде. И Обама, Байден наистина не знае къде е, нека си го кажем, всичките му публични изяви са катастрофални. И това наистина знам, че българските медии не го признават и не го показват, но някой път просто трябва да ги пуснат. Ние сме пускали тук обърканата му физиономия и пак ще я пускаме, защото тя те първо ще я виждаме. И Обама, който е никой в момента като политик, отива и се среща с Риши Сунак, което ти много, между другото, ми напомни и го каза много правилно, че ако републикански политик, ако политик, който не е одобрен, така да кажем, от медийния конгломерат го направи, веднага ще се призоват цитати към така наречения закон Логан. Закона, американския закон Логан казва, че е криминално деяние за фигура, която е неизбран политик и не е авторизиран политик, да отива и да преговаря от името на американската държава с чужди власти. Буквално. И ако наистина това беше Тръмп, който сега не е президент и се беше срещнал с британския премиер така, в не някъде на фалпийски курорт, а точно в седалището на властта на Великобритания, един от най-близките партньори на Америка, щяха да подивеят. Нямаше да има кървава баня и касапница, щеше да има предателство на Тръмп, вкарайте го веднага в затвора. Импичмент. Позовете се на закона Логан. Не знам ти как ги виждаш тези маневри. Той сякаш не може да се откаже човека. И той е много млад още, нали, като са политик. Не само, че не може да се откаже, сега това са спекулации. Аз не искам да... И аз да насаждам мнение, но повечето анализатори от ответната страна, от ответния спектър, казват, че всъщност клана Клинтън и Барак Обама всъщност са тези, които водят парада на Демократическата партия. И големите преговори всъщност явно ги правят те. Освен това, вече чу моята теория за съпругата на Барак Обама, че може би ще бъде следващия президент. Но не знам, за мен това е паника не би го нарекал. По-скоро няма как да отиде Байден, физически няма как да отиде и просто отива другия, който трябва да взима решението всъщност да преговаря. Разбира се, те го облякаха и целофанираха в съвсем различно нещо. Да, бе, той беше тук заради... Какво казаха? Заради... Неформална среща. Заради фундацията си. Да, има среща и е минал да се види с Сунак. Сега... Може би не знам аз как да го... Как да го... Да, може би символично искат да покажат, абе, не се притеснявайте от скорошните изцепки и неспособност на Байден не да говоря, просто да се движи. Ето тук тази сигурна фигура, която му беше шеф в продължение на два мандата, все пак е тук. Нали? Символично има, защото какво се случва? Ето пак казваме, тук показваме колегите една страхотна снимка, между другото.
списание Chronicles. Нюлан едва те опознахме, разбира се, това е иронично, заглавието на редактора на списанието, който критично за Виктория Нюланд, този архитект в сянка на някои от най-големите военни катастрофални интервенции на Америка, Ирак, Либия, Сирия, сега Украина, тя стои постоянно. Тя е никога не е избирана и никога не е напускала, освен по време на единствения мандат на Тръмп, де-факто властта, Държавния департамент, топ дипломат, свързан, разбира се, и с клана Кейган. Ето я снимката тук. Може колегите само пак да покажат самата снимка, защото това е... Трябва да се виждат тези лица, тези образи. Аз скоро гледах и с наши приятели, че обсъждахме Дюн и веднага се сетих за клана, за House of Harkonnen, за клана и за барон Harkonnen. Обсъждахме нея. Не трябва да спираме да я обсъждаме, защото де-факто тази жена наистина стои в основата на някой от най-катастрофалните глобални събития за последните 30 години и тя напусна. Напусна малко преди кулминацията. Малко преди Русия да бъде смазана от Държавния департамент на щатите, да се разпадне и световният ред да бъде така рестартиран. Разбира се, това е в кръга на шегата, защото нищо такова не се случва. И не случайно тя... Сега разговор тя дали напуска или е била напусната. Дали е била принудена да напусне. Ветеран от ЦРУ Рей МакГавърн, който, чието коментари редовно следим, каза, че има нещо и от двете. И двете са се случили. Тя също искала да напусне, защото е видяла как плодовете, в кавички, на нейните геополитически стратегии за подчинение и по източноевропейския вектор, и в Близки изток, са, меко казано, отровни. И са отравят цялата реколта в Европа и в света. От друга страна и самите шефове са казали не. Значи този ястребовиден подход на тотална конфронтация, ескалация и с Китай, и с Русия просто вече не работи за нас и ти не ни трябваш. Но тежко наследство става тази жена, Майя. Ами и двата пъти, ако мога така да кажа, и двата пъти се провали. Не трябва да забравяме, че ти, както каза, тя е архитекта на... Или поне привидно за нас тя е архитекта на... конфликта в Украина. Един от архитектите. И преди Майдана, тогава си спомняме, не трябва да забравяме онзи запис, който изтече, който така доста цензури каза F да EU. Да, тя каза Европейския съюз да върви по дявол. Майната му на Европейския съюз. Това го казва топ дипломат на Америка в изтекло видео. Виктор Нюланд. Точно така. Нека да, не го забравяме. След което Русия си взе Крим и нещата до някаква степен се отложиха. Върнаха се демократите на власт, върнаха и Виктория Нюланд на власт и изведнъж стана 22-а година. Там, може би, не знам, може би си говорил в този предаване за няколко изтекли данни, които бяха последните две седмици. Пак статии, които започват да подготвят, може би, по някакъв начин почвата за поруза това, че е имало... клетки от шпионски клетки по цялата източна граница на Украина преди 22-а година, да, за което си признават Съединените щати. Нью-Йорк Таймс пусна огромен текст от 10 000 думи, в които всъщност това е супер. Нали? Те казаха, че това е чудесно, че имало това нещо. И всъщност това реално дава повод на до някаква степен на Русия да направи това, което са направили. Но... другото нещо, което изтече, беше отново една статия в западните медии, че всъщност Русия е била съгласна Украина да бъде част от Европейския съюз, но да не бъде част от НАТО, включително за това какво оръжие трябва да има. Буквално е можело това да бъде избегнато. Хора като Виктория Нюланд и поне така се говори Бори Джонсън, не се позволили това и доста млади. Между другото, онзи ден гледах една невероятна гротеска, отвратително нещо. Украинска порнозактриса, която се снима с адски украински ветерани. Да. Беше отвратително нещо. Те хората са останали без крайници. И се прави специално събитие в тяхна чест, на което блесва порнозвезда. Това е не лош вкус оставя. Това е отвратително. За това ли умират тези хора? За да се прави реклама на някаква порнозвезда и съответно на порносайтовете, в които работи тя? Принизяват се съдбите. Блъскващо. Да. Но
Така е. Но това, което ти каза преди малко, дали на къде ще отиваме и какво ще се случи ноември месец, има една пак интересно проучване, което излезе онзи ден. Стана скандал, отново Илон Мъск, разбира се, го афишира. Беше за това как Google са повлияли... Ето, това ни е темата. Да, това как Google са повлияли на изборите, въобще на мнението веднага на хората. Веднага показваме, колегите, веднага мога да покажа ти статуса на Илон Мъск. Като, ето, само така. Да. Google се намесва в американски избори 41 пъти от 2008 година насам. Огромен доклад за тежките манипулации, които гигантския информационен конгломерат, от който до голяма степен, за съжаление, всички зависим и всички работим ежедневно, изцяло е играл от едната страна на политическата барикада. Никаква неутралност, тотално сливане на голям бизнес, голяма технология, голяма корпорация с партийна политическа власт. Илон Мъск, който сам ти каза много добре, как удвоюва част от информационното пространство, купувайки Twitter X, прекращавайки го за 44 милиарда долара. И той в момента хвърля светлина върху това нещо. И го купи, знаеки, че той ще бъде на загуба, тъй като в момента стойността на Twitter, на X, да, не е такава каквато е. Точно. Мисля, че ти бях пратил една факт, снимка. Видяхме графиките. Графиките, в които минус 55% година след година падат приходите на Twitter X. Той страда от рекламни бойкоти. От рекламни бойкоти, точно така, за разлика от TikTok, които пък са плюс 35%. Който в момента искат да го забраняват. Китайската социална мрежа. Но да се върнем на темата, която ти повдигна. Кажи точно сега, за мен беше какво са правили тези сладури от Google? За мен беше по-интересно. Да, какво са направили, първо да кажем и след това ще кажа, какво ми е интересно. Google са пренасочвали като спам всички мейли на Републиканската партия, които призовават дали за активизъм, дали за дарения, като в същото време 11% само от мейлите на Демократическата партия са маркирани като маркирани спам, да не мога да ги прочетеш, защото е спам, нали? Което този процент ми се доближава до това, не знам дали си говорил какъв е процента на преподавателите в университетите в щатите, защото са 13 към 1. 13 са демократи към един републиканец. Така че това нещо е очеизвадно, че пренасочва мнението по огромен начин. Това, което обаче на мен ми направи впечатление, ако си спомнеш, разпънаха на кръст Марк Зукърбърг, когато Тръмп стана президент. Те бяха разпити. Изслушвания. И всъщност обвинението беше към него, че един вид Фейсбук е помогнал на Тръмп да спечели изборите. А реално всъщност те се го разпъвали на кръст за това, че не е попречил на Тръмп. Не е попречил достатъчно. Достатъчно на Тръмп да спечели изборите. И точно така. И само припомня, че 2020 стана ясно, че минимум 500 милиона долара лично Марк Зукърбърг е дал, разбира се, на кампанията Джо Байден и на демократите. Но ето го само пак накратко да го дестилираме. Модела на манипулация, която да, очевидно това не е такова пладнешко престъпление, но е точно манипулация. Има една политическа партия, която се опитва да мобилизира своя електорат, праща мейли. Има и друга политическа партия, която прави същото. Google, този абсолютен хегемон в информационната система, през това, че държи услугата за имейли, спира достъпа до едните мейли, като ги маркира като спам, защото много по-малко вероятно да отвориш този спам. И едната политическа партия, само за едната политическа партия, огромният процент, 70% е маркиран като спам. Не ги отваряш, не даряваш, не се мобилизираш. Просто няма тази комуникация, защото ние зависим от това нещо. Другата партия се мобилизира. Ето го инструмента за манипулация. Но то не е един, разбира се. Но ето какво правят. И това, между другото, те ще го правят сега тази година. Пак няма кой да ги спре. Да. Реално за това не се говори. Това отново се маркира като конспирация, като фейк нюз. Точно така. Но въпреки това, даже нали, може да покажем какво се случва. В момента Байден, въпреки това, което ти каза, дали е сенилен, дали не знае на кой свят се намира, нали, да не използва... Обвинение в корупция, сина му. Въпреки това, той в момента месец след месец чупи рекорди за доходи, за дарения, за кампанията си. Да. Това означава, че просто се...
най-вероятно изобщо не се спират такива мейли от страна на демократическата партия. Да, напротив, те се бустват. Мистер Танков, искам много да ти благодаря. Неусетно стигнахме до финала. С часове може да си говорим този диалог, тази дискусия ще бъде продължена, защото ти сам каза в началото, почва се. Почва се до изборите в Америка. Неописуемо зрелище ни предстои, както и Тръмп го определи и медиите го манипулираха. Може би да, една метафорична кървава баня, да се надяваме само метафорична. Аз благодаря на Димитър Танков, благодаря и на вас и вие останете с нашата програма.